это уже такое бяло, как это так. Ну и что там бяло, может, думаешь? Это, наверное, у меня через какой-то не мало. Там в горе избирается, вот вставать сегодня. Как это катушка. Там вот дыхание избирал выдал. Офигенно. Сейчас я увижу, что это народ. Имаше. Не, то е правилно се изрази, имаше. Ага. Милиони бяха, обаче вече няма нищо. И където има канал, трябва да минеш отгоре по моста. И става една най-вероятна булска мисля. Как е сли мостчета, да? Ако не го няма, ако решай за нас. Съдбута булска. Бутра булска. Бутра булска. Am zabrat mi lasin. Asta mi sunt. O să zic, văd o padă. Este o păluțară, poșnică. Că cam nu zăvă o trebuie.